Тук на лагеря в ТТВН разговаряме с двама от юношите на клуба, които водят подготовка с представителния тим. И двамата са национали на България в своите възрасти. Здравейте и бихте ли се представили първо с няколко думи? Здравейте, казвам се Ивайло Димитров Митев, на 15 години съм, от Стара Загора, играя на позицията ляв бек и централен защитник. Здравейте, аз съм Димитър Господинов Алтънов. На 15 години съм, от Бургас и играя като вратар. Чудесно, момчета. Както казах в носа в началото, вие бяхте с национален отбор на България в своите възрасти. Присъединихте се, започнахте, стартирахте подготовка с представителния тим на бюро буквално няколко дни след лагера. Първо да започнем от там. Как премина лагера с националния отбор? Няколко думи да разкажете какво се случи. Добре, играхме два мача срещу Босна. Представяме се на ниво. Двамата. Мисля, че има още какво се желая от нас. И като цяло от целия отбор. Така, с какви чувства започнахте подготовка с мъжете? И така, какво е най-важното за вас, според вас по-скоро, за това, че сте тук? Радваме се, че сме тук и тренираме здраво. Ще дадем всичко от себе си, да играем. И мисля, че най-важното е тук да придобиваме опит от по-големите футболисти, понеже те имат доста повече опит от нас. Това е, според мен, най-важното. Добре, какво е по-различното от това, което сте тренирали до момента? И двамата за първ път тренирате с мъжки отбор, ако не се лъжа. Скоростта. Това е най-вече друго. Със сигурност курса. Добре, ти тренираш под ръководство на Армен Амбарцумян. Така впечатленията ти от тренировките, заедно с Иван Гошев сте вратари към този момент? Много впечатления. Абсолютно много. Доста добър треньор. Това са моите впечатления. Добре, ти пък съответно тренираш с Петър Хуче, целият екип тук, впечатленията ти от него? Доволен съм. За сега всичко е добре. Добре, момчета, така какви са ви амбициите като цяло млади футболисти? Така очаква се и двамата така да продължавате, водите подготовка е тук и така нататък. Амбициите ви като цяло в футбола? Развитие и да играем повече колкото се може мъжки футбол. Да направим една доста силна подготовка и да се представим доста добре през настоящия сезон. Добре. Впечатлението какво е на вашите съотборници от юношеските формации, които са тук, да споделите малко повече от кухнята, как ви приемат останалите по-така опитни играчи? Чувстваме се като едни от отбора. Нищо различно. Гледат да ни помагат по-големите, тези са опит. За сега добре. Насочват ни доста. Да. Добре, да продължим с мачовете, които предстоят. Има контролни срещи, след това започва и първенството. Разбира се, все още не е ясно кой ще участва и така нататък. Какви са ви очаквания от предстоящия сезон, свързан с това, че така се подготвяте с представителния тим? Според мен предстои доста добър сезон за БР. Не се съмнявам в качеството на футболистите, които са тук. Ще дадем всичко от себе си, каквото стане. Добре, ти си от Бургас, каза в началото. Разкажи как попадна в Берое и така как премина кариерата ти от този момент? Играх за Нефтохимик Бургас в юношките формации. Оттам ме забеляза Виктор Димитров, тренера на вратарите в школата Мирослав Радев и шефа на школата, който беше Иван Цветанов. И взех решение да премина тук, понеже мислех, че имам доста повече развитие. Оправда ли се това очакване? Да, абсолютно.
Доволен съм от твоя звук. Ти пък се остава за Гога, колкото знам, даже живееш съвсем близо до стадиона. Предполагам Бероец, така ли е и така съответно какво е чувството да продължиш? Еми аз от малък съм си Бероец, така че... Сбъдната ме. Да, да. Добре, момчета, благодаря за този разговор и пожелавам успех наистина от мое име, от името на всички привърженици, сигурно ще се присъединят към това и да покажете най-доброто от себе си и може би финални няколко думи към тях специално да кажете. Да подкрепят отбора и да са зад него през целия сезон. Да идват на всички матчи. Благодарим.